И така, здравейте отново, това ще бъде втори епизод от поредицата ми на Test Drive Unlimited. Сега ще караме към къщата ни. Или сам мисля, че трябваше да изпълня на си. Your destination is 1.5 miles away. At the next intersection, turn right. Turn right. Това епизод го снимам веднага след първия, просто не искам да стават прекалено дълги клиповете. Your destination is 1 mile away. Ще отворя по-малко работи. Както виждате, много влаги и затова ще спре за клипа за малко и ще го... И така завършвам се отново, сега мисля, че трябва да спре да влаги. Така. На половин миля сме от къщата. At the next intersection, turn right. Turn right. Както виждате, направо бизнес. Направо, да. Так, май много. Което просто е много диво. Ето, това е състезанието. И... Ето. Вижте колко пари печелим от първо место 5000. Тук е много лесно просто. Мисля, че трябва да има някои трудности, просто... Вие ще почнем след. Вярвайте ми лесно. Воу! Само за малко позирим. Така. О, извинете. Не може да питова, просто ще позирам какво за да запазя всички глупости. Така, позирам за малко. Пак съм тук. Опа. Затворих повечето работи. Просто процесора доста е слаб и за това разколави. Иначе играта би трябва да бъде малка. Уоу, какъв лак само. Само вижте видите на клипа как лаги. Просто процесорът ми е много слаб. Набира скорост. Така. Така не смотрите. Малко намалям тук. Тук просто и така да си карам бавно. Мисля, че ще бъде. Така. Втори съм. Но скоро е финала. Ето го и фара, дали ще мога? Нямам въпрос. Давай. И май няма да успея. И толкова близо. Втори. Не, да. И да, сюда. Next. Ето
спечелих малко пари, колкото гледам. Your itinerary is being recalculated. Така. Се обърна. Мисля, че трябва сега да се върна до къщата. Your destination is 1.5 miles away. Не ли погледна? Просто ще трябва да се купа на колещата и... Просто това ви спирачките. Камилата буквално направо спира. Дъхта нещо. Your destination is 1 mile away. Точно. Ако не блъсна, но... At the next intersection, turn left. Turn left. Аз ще разправя Your destination is a half a mile away. Така, след като се върна в къщата, ще спра At the next тук. intersection, turn Сега right. трябва да свираме надесно. Turn right. Ако къщата ни е на забутена место, какво изправи? Все пак е и доста ефтина. В смисъл, като иначе не е доста ефтина. Така. You have reached your destination. Готово. Вкарам колата. В гаража. Мисля, че трябва да се сложа. Не, явно не. Така. Сега се сейфна. И така. Това мисля да бъде този епизод. Надявам се да ви хареса тази игра. Както виждате, имаме само тази кола. Така. И да, чао!